знаем, в последните няколко години целият свят беше подложен на изпитанията на голяма финансова и икономическа криза. Както виждате обаче, разходите за мобилни услуги от страна на бизнеса в света в никакъв случай не спадат и не страдат от тази криза, напротив, нарастват. Мобилните потребители като бройка от страна на бизнеса също нарастват. Както виждаме, по-скоро нараства не толкова ползването на гласовата услуга, а по-скоро трафика на данни, т.е. нещо, което дори е по-скъпо. И излишно е да обяснявам, че тази тенденция ще се запази още дълго време. Ако погледнем продажбите на смартфони в целия свят напоследък и нашата прогноза до 2016 година, виждате каква стълбичка се получава. Ако погледнем данните за България, примерно, няма смисъл тук да ги слагам, но ще видите, че някои от тези стълбчета дори ще са още по-остри. И това важи и в целия свят. А пък в България, например, по проникване на смартфоните на пазара, България може да се мери с някои от най-развитите страни в света. Разбира се, не е така, когато става въпрос вече за трафик, за мобилния трафик на интернет, но това е друга тема. Разбира се, че когато хората масово купуват такива умни устройства, глупаво е самите те, също и фирмите, да не ги използват. Напоследък в Западна Европа, в Щатите, изключително силно се разгоря въпроса. Фирмите, които искат да ползват, имат мобилна стратегия, искат да я ползват, дали те трябва да купуват смартфони на потребителите си, смартфони, таблети, или пък техните служители трябва да си ползват техните. Общо взето, това е доста гореща дискусия през последните години в западния свят. Мисля, че пазарът даде отговор сам на този въпрос. През 2010 година в 45% от случаите на достъп до бизнес приложения фирмени, в 45% от случаите това се е случвало от личен телефон. През 2011 този процент скача на 57%. 2012 виждате вече над 2/3 от достъпа е бил от лични телефони. Излишно е да казвам, че за 2013 този процент сигурно ще бъде под 80 някъде. И тенденцията е еднозначна. Тоест фирмите по една или друга причина отказват да купуват телефони на служителите си, а те пък нямат нищо против да си ползват личните телефони. Какво искаме да направим с тази мобилност? Не просто си гледаме имейла вечер преди да си легнем, защото не може да си отворим лаптопа, да речем, а нещо, което може да правим само на телефона, така че лаптопа да, така се каже, да прашаса или на таблета и не просто от любопитство, а да стане задължение, така че ние по-бързо да си вършим работата в движение. Много често тези решения се вземат от няколко човека, което не е толкова удачно или от един отдел, за да се постигне добро решение и задължително фирмата трябва да се допита до потенциалните потребители, клиенти на това решение. В нашето проучване се установи, че една от тези компании, която отговаря на тези въпроси, в началото е смятала, че повече от 3 мобилни приложения няма да са и нужни. Става просто за една голяма, както се вижда, компания за нефт и газ. Оказва се, че към настоящия момент те имат 800 приложения. Не си мислете, че служителите биха били готови да правите всичко, каквото си поискате с техните телефони. Установено е, че в почти всяка фирма има служители, които отказват да си ползват личните смартфони за служебни цели, което може да представлява голям проблем. Не може да купите на този служител смартфона, на неговия колега не. Фирмите трябва да бъдат изключително внимателни при закупуването на готови решения. Много често готовите решения не работят. Разликата от 3 приложения до 800 е много голяма. Тоест въпросът за приложенията трябва да се разглежда изключително сериозно. И не си мислете, че служителите винаги знаят как точно да се възползват от смартфоните си, от приложенията, които им предоставят. Тоест, обучение задължително трябва да бъде предвидено в този преход.